Сервис Кут. Разглобяване на 4 тактов двигател Парсън 2.6. Смяна на разпределителен вал и смяна на мажещо зъбно колело, изпълняващо функцията на разпръскване на маслото. След поставяне на новия разпределителен вал, преминаваме към зацепване на коляновия към разпределителния, поставяне на гарнитурата, на капака, смяна на пластмасовото колело, смяна на маслото на двигателя поради опасност от стружки, преминаваме към затягане на болтовете и тестване на двигателя в варел. Приключваме с първа част на слука за всички риболовци.